Здравейте, съм 15, нова част кампанията с България от играта Средневековие 2, тотална война. В предишната част бях атакувал една от армиите на тиморидите и я разбих, след което обсъдих този град, както беше и планът. Тук успях да взема Ереван. Имам съмнение дали не мога да го напусна на ниски такси и даже на нормални и постепенно да си бил на гарнизон, след което с тази войска да потегля на юг, като искам да построя няколко наблюдателни кули по самия път. Идем дали не мога да се възползвам, би било доста хубаво. Йерусалим ще падне след един ход, след следващите хода ще обградя тиморидите. Ще им остане едно единствено селище, най-вероятно замъка ще оставя. Но и за него ще намеря армия. Веднага, щом една от тези войски се освободи, точно тази армия се освободи, ще мога да го да настъпя, тъй като в Мусул се съмнявам скоро да успея да изляза от града. Междувременно, след като открихме Америките, се сблъскаме с армия от селени. Така че, ето го първият ни сблъсък с индианците. Не че има някакво значение тази битка, много европейски град е това, но скоро не бях виждал такъв град. По принцип са с доста по-сериозни стени вече. Отвикнал съм от тези, така да се каже, слабо защитените градове. Така, стрелци. Те искам за тях кавалерията. Това ще бъде почти комично. Тук не мога да атакувам. Нямам идея защо по този начин са се разположили, нещо съм разместил линейтите, но няма никакво значение. Нека атаката започне, я да им какъв е статуса им на тези. Много зле. Тези първобитните войници. Това ще бъде много, много смешна битка. Веднага, щом успея да кача войниците си на стените, тук пък не мога да качвам. По някаква причина. Още не можем да сложим стълбите. Не можем да преодолеем, скоро няма да успеем да преодолеем защитниците. Не защото не мога да ги убия, просто съм много. Индианци срещу български чейнмейл. Интересно. Български ризници. Ами, не бих казал, че оказват някаква съпротива. Дори пушки не ми трябват. Да, ще убият някой човек, по-вероятно е кулите да ги убиват. А, има и в меле. Искам да скачи единият отряд от тази страна. Добре, искам да атакуваме, защото това продължава твърде дълго. Тази битка ще е безкрайна.
това съм абсолютно сигурен. Голяма потенция. Средновековни меченосци срещу индианци. Абсолютно нелепо. Пълно отстъпление. Ще слезна от стените. Подкрепящият тук отряд ще помогне. Давай напред. Колим Гюно просто отнема прекалено много време и кулите стрелят през това време. Чакам само да слезна от стената. Няма идея тези защо продължават да стоят тук. Потерял половину бойцов. Ако войници ми слезнат от стената, най-после ще бъде чудесно. Нас атакуют. Нужно действовать. Добре, зарежи този файт. Просто искам да се съберете на портата. А вие да минете през проклетите им стрелци. Хвала Създателя. Мы захватили вражеские стены. Не, още че нямат край. Буквално им се вижда края на тези индианци. Бих се радвал, ако войниците им побързат. Колкото е подтясна една стена, толкова по-бавно се избиват. Супер, най-после преминах, сега ще ги накълцам за една секунда. Хайде, всички заедно към центъра, по-бързо. Загубих хора на стените, ако трябва да съм честен. По-малко жертви очаквай да дам.
слиза от стената. Говорить о победе еще рано, но пока наши воины одерживают ее. Ще им покажа една тактика, нарича се обграждане. Славим Господа! Вражеский полководец убит! Убих им вожда. Страшна касапница. Победой восхитится весь христианский мир. Като кучета ги избихме. Много интересни текстчери на сградите. Добре. Мы победили. Ваши враги стали. Пирахме Южна Америка. Искам започна да ги прави християни. Даже ще започна от казармата, защото искам поне някаква пехота да мога да спавна. Първи ми избълзък, така скажи, с индианците. Добре. Нямам какво друго да направя май. Да, нямах. Тимурите просто ще бъдат обградени и избити. Както казах, конфликта при монголците беше спасение за мен. Силно казвам спасение, но улесни войната за мен. О, не, това не е хубаво. Добре, Опфелна. Тъй като по този начин не се занимавах с множество от проблемите. Тези 4 генерала искам да дойдат на пристанището в Солун. Ще ги разпределя по градове. Тези индианци се радват, че не съм дошъл с елитните войски. Тогава щяха да имат много големи проблеми. Добре, и без искам ми скликнах. Което е много, много лошо. Трябва да си прегледам всичките селища. Господь. Добрый казалин, отличное место.
Победа! Вославим Господа! Така. До тук добре. Ще отида. Към другите региони. Как така съм с неутрални тиморини? Никога не съм приемал. Никаких въпросов. Осада так осада. Осада продължается. Да. Ти базикаш се с мен? Как ми махнаха войната просто така? Отивам да им обсъдя селището. И сега не взех Йерусалим заради тая глупост. Ужас. Ужас, сега тия 100 хода, които ги държах под обсада, отидоха по дяволите. Умна история. Искам един търговец. Тук трябва да се е спаннал един. Започна с още. Още такива. Е така си махаме обсади, защото някой се съюзил с някой. Мен това кого ме интересува? Трябва да ме пита. Дали съм съгласен? Мен може пък да не ме интересува. Техния съюз. Може искам да откажа. Луда работа. Сега 8 хода пак под обсада. Ако не е друго, поне гарнизона ще се стопи тотално. Но все пак, това е загуба на време. Така. Тези 9-те отряда, така. Тези съм ги гледал, така, така. Сюда корабли не пройдут. Здесь не ходят корабли. Не мога да се сетя. Дали заобщо тук май можеше да се слиза. Или не можеше. Няма никакво значение. Сега ще ги обсъдя на 4 места. И ако в Мусул успея да ретрена армията. Или в Требизонт, ще бъде много, много добре. И това ще стане всъщност в следващите 2 хода. Не мога да ги ретрена по-бързо, защото така или иначе... ще ми трябва тези ходове, за да мога да ги... за да мога да ретрена и армор. Добре, папата тръгнал ми кръстосен. Той няма един град тръгнал кръстосен поход да прави. Наркоман. Кого са му дали да пуши? Продължават чуми. Право не знам откъде ги вадят в момента тия болести. И всяко трябва да направя. Ено сега, наводнение. 4 от моите войници и куп щупени сгради. Добре.
Акра и Ереван. Добре. Тук добре. Дадем от другата страна как са търговците. Всички са живи и щастливи. Не, не мога да слизам тук. Мога да слизам на островите. А, мисля, че тук от север мога. Добре. Ще се придвижа обратно. Тук взех този регион. И... обсаждам още един от градовете на тимуридите. Не стана ретрина, вземам този ретрин и каквото стане от тук нататък. Прекалява вече тази болест. Няма никаква причина да продължава да ме удря, дано да има ударило флота. Да не само върху мен. Буря, да. Ударила е флотата им. Аз съм много доволен от този резултат. Така, ще построим сгради, за които друго да направя. Флоренция, Палермо, Тунис, Триполи, Ираклион. В Рим се построи сградата. Смирна. Или си... взех да свършам парите, колкото и странно да звучи. Консул оставам. Така. Тук имам... стрелци, да видим, трябва да направя... пехота. Неапол, да. Вече са поправките в Неапол. И ми е чудно, какво ще направят монголците. Когато последната ми армия отиде да преземе Алепо. И бореди монголите вече все ми е тая. Те са едно и също. Под различни владетели просто. Пет хода за да построят тази казарна, тези са луди.
още време да разузнавам. Карибите. Разделяем силы. Что ты дашь? Не, че не правя приход. Просто много сгради се строят и вече сградите са доста скъпи. Естествено не можеше да мине без земетресението. Също можеше да мине и без това земетресение за 99,000 път. Да ми избие всичките дипломати, така да е търговци. Париж, Катуза. Кордова. Ще направя ето тази сграда. Проклятие, останах без генерал. Рад служить. И да благословит нас Бог. Никаких вопросов. Осада так осада. Обсада като обсада, я съм съгласен. Добре. Тук из Америките е просто шматкане, няма никакво значение. Добре, грате. То да се разрасне. Всички градове са им под обсада, така че ще ги изтощя и ще ги превзема. Така придвижим този флота. Идем на север, какво се случва, тъй като скоро тук, от тук няма да изляза. И имам нужда от малка пауза. Трябваше да приключа с... да проверя таймера докъде е стигнал. Тук ще приключи тази част от кампанията, надявам се да е харесала и до следващия път.